бавно развиващ или бързо изоставащ е българския народ. Което и от двете да изберете, няма да сбъркате, защото на ниво грамотност, на интелектуално ниво се изравнихме с ромите. Само че знаете ли каква е разликата между българите и ромите? Че те са много задружни. Ако влезете в една от махалите, ромските, и се опитате да атакувате някой представител на този етнос, те веднага изкачат 20, 30, 50, 100 човека с вили, с ножове, с който каквото вземе в ръцете си и се защитават. Докато при българина тази сплотеност я няма. Ние, ако видим, че съседа страда, че е в затруднение, че изпитва някаква мъка, болка, ние злорадстваме, радваме се на неговото нещастие. Затова сме и на този хал. Но както аз казвам, какъвто народа, такива и управниците. Затова и тези, които ни управляват, довеждат държавата до краха, защото ние ги вкарваме в парламента разни карикатури от комиксите, хора като кикевците, хора като онзи фараон, пирамиди, фараони и крадци за милиони и така нататък. Старото поколение, което трезво мислеше и разсъждаваше, за съжаление вече го няма, а новото, което е негов наследник, е много морално деградирало. Момчетата, младите момчета говоря, подрастващите, се правят на гангстери по моловете, момиченцата са едни силиконови кухи лейки вече на 15 години, целите тунинговани, както аз казвам, са като пещера Магурата. Винаги има място за още един. И ние очакваме тези младите да създават поколение. Добре, те ще създадат поколение, но това поколение на какво ще бъде научено. То ще взима пример от своите родители и затова всяка изминала година българската нация затъва все повече и повече. Което е жалкото. Алеко Константинов за мен е един феномен, един пророк. Знаете ли защо? Защото когато Алеко Константинов създава образа на Бай Ганьо в неговото литературно произведение, той си няма и на представа, че след толкова години Бай Ганьо ще бъде олицетворение на 90% от българина. Аз постоянно срещам по пътищата разни примати, така ще ги нарича, които фърлят през прозореца цигари, бокуци, шишета, найлонови пликчета. Ами ние замърсяваме собствената си родина. Превърнали сме България в едно гето. Превърнали сме България в едно сметище. Но едно ще ви кажа. След като не пазиме родината си, Вселената ще ни накаже. И веднага се обосновавам защо. С този менталитет, който имаме, с тази деградация, в която се намираме, българският народ скоро време ще изчезне. На тази наша прекрасна територия, наричаща се България, след време ще преобладават ромите. Само че ромите не са достатъчно интелигентни да задържат тази територия и ще дойдат други народи, които ще оценяват това, което имат. Защото когато ние не го оценяваме, рано или късно то ще ни бъде взето. Дали от Господ, дали от Вселената, то ще ни бъде взето. И тогава ще дойдат народи, които ще ценят рая, в който ние сме живяли, но не сме оценили. Това е най-тъжното и най-жалкото в днешно време. Аз често обичам да завършвам моите клипове с фразата Бог да пази България и да живее България. Само че с това мислене, с това ниво, на което в момента се намира българското самосъзнание, едва ли България ще пребъде, едва ли българския народ ще оцелее. Жалка и тъжна картинка, приятели, но ако не направим нещо, ако не се вземем в ръце, ще си изгубим държавата. И то е на път. Може би след едни 100 години България вече може би няма да се казва и България. Това е тъжната реалност в нашата картинка сега. За финал ще кажа следното. Погледнете, насладете се на тази природа, която ни е дадена. Имаме планини, реки, море, гори. Ние сме благословен народ. Колко други народа могат да се похвалят с тази природа? Само че, скъпи българи, ако не оценим това, което имаме, скоро ще го загубим. Дишайте от българския въздух, помислете над моите думи и благодарете на Бог, че все още имаме шанс да си запазиме родината такава каквато е, за да може и нашите деца един ден да й се радват, а не да бъде в ръцете на други народи.